Кметът Живко Тодоров, заместник кметът Иванка Сотирова, деканът на Богословския факултет, професор доктор Александър Омарчевски и стотици миряни от всички възрасти дойдоха в храма за празничното църковно събитие. В края на светата литургия, негово светейшество се обърна към официалните лица и гражданите на Стара Загора с патриаршески благослов. В знак на признателност за високата чест, която патриархът оказа на Стара Загора със своето присъствие, на честванията на интронизацията на Панкратий, негово високо преосвещенство митрополит Киприан му връчи орден на името на свети мъченик Игнатий Старозагорски. Племеницата на митрополит Панкратий получи ордена на свети апостол Карп, с който покойният старозагорски митрополит бе удостоен посмъртно. Областният управител Гергана Микова връчи на негово светейшество почетен знак на областния управител. Ден по-рано негово светейшество откри научна конференция с кратко слово за делото и личността на старозагорския владика, което го описа като, цитирам, всеотдаен архиерей, грижовен архипастир, старателно изпълнил своя църковен и граждански дълг. Кметът на Стара Загора Живко Тодоров в приветствието си към участниците в конференцията се обърна и към младите хора в залата. По време на конференцията бяха представени доклади на негово високо преосвещенство сливенския митрополит Йоаники, на великотърновския митрополит Григорий, на академик Благовест Сендов, професор Цанко Яблански и доцент Димитър Попмаринов.